Здравейте, хора! Оле-ле, пуканки ли тук се печат? Пук, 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 пук. Ма не се виждат. О, мале! Той нещо много не тук. Хотва, бе. Вестника, ма е тук нещо мокро. Това е времето, когато микроволновата ще избухне. Пийте кафе всяка сутрин и гледайте на моя братовчет Влог 4 или кой беше Влог 5? Влог 4, телефона на Флинстоун. Хъда! Той може да се удря, да се чупи. Може да се пуска на земята, да се хвърля, не се чупи. Може да се мокри, не се чупи. Най-смешното. 2, 1, микрофоната. Вкусотийки, пуканки. Ух, направо ми се. Кому е на... Че разочаровам хората, които обичам най-много. Твоето семейство. О, да. Телевизия. О, Никелаудиан. Светещи камъни, блокчета. Еги, блокчета. Бил, бил, бил. Айде, намали своя камера. Ето, готово. Гледайте му клиповете. Ето го човекът. Това е морковче. И си го огризала странно. Но огризала си го странно. Не е твоя моркова. Да. Но беше странна и ти мъжката съблекалня. Да, виж, аз просто Яко. тайно изследване. Как става това с телевизора и камерата от таблета? Пейките в съблекалня. Жени, виж. Ами, Виждаш ли? беше доста истерично. И освен Ето това пак. ти спаси живота. Аз съм супер алергичен към горчица. Така ли? Виновна. За малко щях да пропусна първия си матч. И деня за осиновяване на любимци. Дядо! Гола глава си. Мале. Сега ще го пусне в YouTube. Добре, че поне не го знаеш. Снимах лицето. Мине красти. Отвратителна работа с буклука. Какво? Що си намацам? Видите боядисва го дъвене в градите. В дъвене си боядисва. Какво е това? Това оранжевото какво е? Боя. Не бе, това е. Това сок ли е? Масло. Масло. Течно масло някакво. Не е замръзнало. Мале, много е тъмно така. Слагаш ги в микроволновата. Пуканки говорим. Слагаш ги в микроволновата. Какво пише? Дай да го прочета.
2-4 минути. Но при нас микроволната не е чак толкова мощна, да се каже. 2 или 4 минути. Ние го нагласяме на 4:20. Пукаца. Ого, пуканки. Ей ги тук са. Пуканки. Яде. Я са нещо сни куканките. Гледайте го! Да! Гледайте го! О, не, става тъмно. Не ми се ляга, бабо. Мисля да седи цяла нощ да го огаждам. О, вижте вратата. Буп, светла. Не светла. Я бе, как върви на скрабъл? Трепач. Номер 1 по скрабъл. Хайде виж как върви. Колко на колко е? 155 на 587. Ама се биш с двузвезден. Така. Някакъв си. Мали, така се казват и на Bike Race. Глуест, някой си. Някакви си числа. Скрабълчец. Така. Хайде, време за лягане. Раз. Аз. Пу. Ах. Вик. Мъже. Мъже. Трепач. Ох, пълно тъмница е. Вече не е. Трепач, как си? Билите кръста? Зле. Искам да се почивам и да си лягам. О, аз обичам моята баба. За сега колко? О, задание за ядене по пулканки. Как да придържа? Така не става. Така ще ги свали. О, да. Ядене на пулканки. И колко хляб е изял ячен? Браво, бе! Ясни, какво яде? Крема. Колкото нищо не яде. Не вземе празници никъде. Дмитрия. Включи в обществения транспорт. Не е много зле. Аз съм родена в... Мама не я бива в планиране. Не само това. Преди седмица автобус един бездомник ме заля в чили и продължи да го яде. Пулканки. Не. Децагна се ли белято и всичко? Какво бело? Засипане. Не, за миене. Гащи. Гащи, долни. Долни гащи, ама не бело. То какво е? Не, приборял си ги. Малко бе. Айде сега, вие колко държи? 20. Да. Я си не държи са на... Това кое е? Сари. Да, снимам по точен ъгъл. Сладурче. Я си не изяждай покрънки, ляжа от тази. Добре. Състезанието по пуканки. Седи така. Аз вземам. И ще си купя. И колко ще ни платите?
Ada pukănchi. Stoppile di tårar, där man går in och framför av sin kinetina med sig. I vad menar det? Stavo compicendo dal cuore, il peculiare. О, това видео стана скучно. Не.